ти ли добро с против своя Монка, първо мнението си за матча, човек? Напълно закономерна победа на нашия отбор, въпреки че беше само с 1-0. Абсолютно никакво напрежение нямаше в нас, доминирахме през целия матч. Имаше някакви изсипани топки накрая от Спортис Флоре, които мисля, че ни затрудниха по никакъв начин. Благодаря на хората от Стара Загора, които дойдоха ни подкрепят от името на целия отбор. Бяхме домакини днеска, въпреки че аз долу на вашите колеги казах, ни трябваше да се стига въобще от този матч, защото Беро е голям отбор и ни заслужава да играе такива матчове. Какво предстои от тук нататък за теб, за клуба според теб? От тук нататък предстои почивка. Пълна почивка след трудния сезон, който имахме, трудната година. Аз го очаквах това нещо. По простата причина, че ние лятото направихме нов отбор. Зимата също 10 нови. Така хората не го виждат това нещо отстрани, но е много трудно да се направи отбор да се сменят по 10 футболисти и да бъдат нови 10. Предвид това, че генералният ни спонсор преди това си тръгна, очаквах трудна година за Берое, но поздравявам абсолютно всички хора, които се грижат за отбора, най-вече нашия кмет. Аз докато съм тук го казах долу, винаги ще го повтарям това нещо, защото истината трябва да се казва. Живко Тодоров е човека, който спаси отбора на Берое, трябва да му се дигни паметник в Стара Загора. Какви мисли минаха през главата и в секундите след изравнителния гол, който в крайна сметка не бе зачетен? Ами аз го видях в реална ситуация, че е абсолютен фал. Говорих и с съдията, да питах го, нали така не го е видял. Каза ми, че не го е видял, но после като го гледа на повторението ми каза, че е абсолютен фал. В смисъл такъв, че абсолютно никакви мисли не минаха. Няма как с половин минание на центъра ти вкарат гол. Още веднъж поздравям всички момчета, бориха се на 100% всичките и оставихме Берое, където му е място. Напълно закономерно. Разумете.